бих казал над 90% от това, което Българския лекарски съюз предложи в последния момент като промяна на текстове, се е прието от Надзорния съвет, което говори за конструктивизъм от тяхна страна. Можем да създадем действително един сравнително добър, идеален, не съществува в световната практика договор, нали? Но значително по-добре, отколкото договора за 2017 година. Знаете какви са и параметрите, знаете и какви са обемите. Завишени са както обеми, така и финансови параметри. Над 136-7 клинични пътеки са повишени. Ситуациите в първичната извънболнична помощ са на стойност 14 милиона, които са факт вече. 10 милиона са факт в специализираната извънболнична помощ и над 148 милиона в болнична. В повече, да. В сравнение с 2017 година, разбира се. Остава един малък проблем, който предполагам, че събора ще има нагласата да приеме и да даде мандат на 10-мата подписващи. Знаете, че в момента има наредби, които са в съд. Те не са в състояние да бъдат променени. Едно, което и остават старите, но за да влезат в сила една част от нашите предложения, те трябва да бъдат, как да кажа, да ни се даде мандат, да бъдат приети като текстове в тези наредби, малко след подписването, след взимането на решение, разбира се, за подписване или не подписване на рамков договор. Ние ще държиме, разбира се, уточнихме се и с председателя на надзора на касата, както и целият надзор, че ще се работи и единствено ще бъдат променени само тези текстове, които са постигнати като споразумение в преговорния процес между Български лекарски съюз и Надзорния съвет на Националната здравноосигурителна каса, а тези текстове са постигнати като съгласие и като промяна в работните групи между Национална здравноосигурителна каса и Български лекарски съюз. Това е единственото, което все още остава като, как да кажа така, малко като под съмнение, по проста причина, че трябва да имаме санкция на събор. Не е коментиран този въпрос с плащане на бележката, коментирана ситуацията, преса по-точно това нещо, че ще бъде извадено от пакета на общо практикуващи лекари и ще бъде на стойност не повече от 3 лева. Бележката ученическата, но това е коментирано и предния път. Докторите лични. 3 лева, какво да е? Излезе от пакета и ще... Ще излезе от пакета, на този етап това е споразумението. И не повече, да. При такова условие, разбира се. Другото, което е за 10 минути, там направихме така нещата, че в профилактичния преглед те няма да бъдат изискуеми по проста причина, че знаете, че профилактичния преглед е преглед, който е поетапен. Той може да бъде отчитан и в последващ отчетен период, тъй като се чакат изследвания, образна диагностика, лаборатория и така нататък. И така нататък. Така че те няма да отпаднат, но в диспансеризацията те ще си останат, тъй като е един от критериите действително за... Избора на доктор, че лекар след месец ли ще влезе? Това не е коментирано, то остава по начина, по който... Това ли е най-важното? Аз не мога да... Ами как, защо излиза от пакета? Защото това е чиста административна история, тя не говори за дейност. А тогава защо е предложено да влезе? Ами това нещо не е към мен, това е въпрос. Този, който го е предложил. Ние не сме предлагали подобна ситуация. Такова нещо не коментирам. Имате ли опасения? По проста причина, че не съм авторизиран да коментирам подобна ситуация. Аз имам управителен съвет и не мога да коментирам нещо, което не ми е дадено като правомощие. Няма санкция на управителния съвет и не дайте да търсите от председател на Български лекарски съюз по такъв въпрос да изказва лично мнение. Аз съм български лекар, член на Български лекарски съюз и управлявам управителен съвет, който ми дава санкция в дадени моменти да споделя или не неговото становище. А притеснява ли ви напрежението между здравната каса и здравното министерство? Всяко едно напрежение такова не е добро за цялата здравна система, но това вече са неща, които ще бъдат решавани на друго ниво.